И здравейте, дами и господа! Аз съм БГ на черта геймер, както виждате. Вече снимам интро. Днес няма да снимам тип за игри и така само да играя. Ще ви давам информация. Информацията ще бъде, че скоро отварям моя сървър Minigame BG. Само дето табелите са написани на английски, ако има някой, който англичанин влезе в сървъра. Само има един проблем, че нямам приложение, с което да направя сървър безплатно. И моля ви, кажете ми с кое приложение да си направя един сървър безплатен. Реално няма как да влезна в него. Просто няма. То 30 дена и да такова. И да се затваря няма шанс. Значи, виждате на табелите пише, че няма китове. Новия минигейм е PvP. Шопът е комиксон. Също така, майна е комиксон. Един век, там, сещате се, една седмица ли беше, един месец ли беше, той след една седмица ще дойде. Супер Hero Battle 2 срещу 2 ще дойде след 3 седмици. И да, тук имаме една Monster арена. Вие влизате тук и можете тук се биете с монстъри. Аз ще пускам ето тук. Значи вие няма да влизате тук. Аз само ще мога да влезна и другата. И ето тук влизаме. Това е Monster Arena. Мисля, че всички знаят какво е това. Само дето няма да се бие вашите неща, ще ви давам. Значи, от първия път, значи играем на нормал. Чакайте тук. Имам ли лава? Не, чакайте малко, че не съм забелязал, че тук не е равна лавата. Значи, мисля, че всички разбрахте какво е това. Тук ще има публика, който иска да седи. Отне ми доста време да ги направя тия неща. И виждате, това си е Monster арената, значи аз ще трябва да ви пускам. Вие просто ще ми пишете. Също така, виждате, ако минавате по този път, ще намерите едни такива неща, оградки, следвате ги и тук е PvP-то, направил съм го Nether PvP, ето PvP Nether. Тук съм забравил да добавя едно такова, извинете, че правя тия неща сега, но просто не съм забелязал. Че не съм ги поставил. И виждате, тук има место, където да бутате противника си в лавата и в огъня. Да, виждате, тук малко ми се получи, сещате се. Турил съм и малко камък и такива неща. Тук ще се биете с вашите неща. От шопа ще можете да си ги купувате. Затова майна идва първи, за да можете да си купаете и да събирате ресурси, за да си купувате неща. И другата ще командва шопа, той ще бъде там и ще ви дава неща. И може и да съм аз, когато той не е в сървъра, аз ще съм. Затова докато аз съм на шопа, вие няма да можете да играете Monster арената. Така я кажем. Аз така съм я казал. Да знаете, както ви казах, от шопа ще може да си купувате неща. Мисля, че всички знаете какво е Super Hero Battle. Значи,
няма да добавям модове в сървъра, ще бъде от кожени брони и такива неща, тъй като не мога да намеря специалните модове. Значи, новия минигейм е първи път, като ви казах, от джопа ще може да си купувате неща. Майна, ще може да си купаете. Сега ще ви покажа изпълна. Значи, направил съм, ако умрете... Опа. Да, малко е несиметрично. Тук има ендер честове, в които ще сложа каменни кирки, за да можете да отивате в майна, за да си имате неща. Тук съм поставил легло да се стои за красота и не такова. И да, това е общо за сега в този сървър. Само още не съм го вкарал като сървър. Моля ви, някой да ми каже как да... с кое приложение да си направя сървъра. Знам за Blockmaster мултиплеера, знам за мултиплеера в Minecraft и те не ми вършат работа. Искам нещо такова да си направя сървър, но безплатно. Защото хич ще ми се плаща. Знаете, Shadowhex, не знам дали си плаща за сървърите. Доста готин сървър има. Гледал съм го. Само дето още не съм и... Поръчах си лаптоп и скоро ще такова ме на лаптопа. Да снимаме. И да. Това ще бъде хора от този клип. Не забравяйте да ми напишете коментар с кое проклето приложение. И така, харесайте този клип, коментирайте и се абонирайте за моя канал. Не забравяйте почти всеки ден такова качвам клипове. Виждате, тук се качура. Да знаете, вие ще сте на Survivor. Сървърът е настроен на нормал. Тук. Извинете, че не съм го написал на табелите. Тук ще има спаунери за прасета и крави. Да си събирате храна, тъй като играем на нормал, че няма начин. И да, това ще бъде всичко от този клип. Сега ще ви пусна и другия ми такова.